Почти добър вечер, сега ще ви покажа нещо. Чай, че тук губа фокус. Така. Почти съм на свършване. Това, дето го гледате. Тая купчинка, в кавички. Това съм го нарязал с тая машина. Тоталката. И то само с 2 зареждания на батерията. Не за какво става въпрос. Много нещо. Много. Естествено смазване на режещите, на остриетата, там на редукторчето и почивки малко. Иначе върши страшна работа това. Това голям звяр. Зверче.